Една песен от предстоящия EP на Апостол Найденов. Набързо. Набързо се казва Обула. Всички сега скачат набързо. Аре, сега искам да си щупите въртовете, мачките, газовете и така нататък. Айде бе, има ли хора? Are you ready, Апостол Найденов? Вътрешен глас и на къс пас отворен. Може го да кажа да си пъти за всичко сторено. Нищо престорено, нищо оговорено. Битовете язят се безпрезорно, безобразно. Нагъл съм му прели дурак. Безобразно ми е гадно да пусна пак трак. Безоткасно, пак стиковите пак трак. Многофазите полагаме бе пада пак. Това е Апостол LXPRSN. Не съм известен, обаче хапе като плеса. Съм планов за ресен да плес независимо. Аз и моите хора независимо от никого. Че на практика прави каквото знам. Потъпира да съм сам да съм. Само хулиганството ми е без граници. Никой е без анадници, телници, прасни. Хванали, ти съм по дефолт, съм на късам бе. Пукам задници, егоиста ми не е бе. Не ми пука, че имат мнение. То реално то не капелите, че подат флотова вода. Показирано като солода. Троната да бъдат троловете между хората. Пак аз идеално си прави кепа. И не ме е бе реално, но не ми харесва. Така че fuck you. Не ме е бе какво си мислите.